Здравейте! Всички, които ме гледате, здравейте! Аз тук съм с Дарко. Явно. Да. Ела до мен, бе. Така. Така. И днес играем Magic Survival. Малко лаги, защото почнем да снимем. Айде сподели си резиденцията, бе. Кой е това, бе? Цеко. Но то сега ми е само на един. Виж как носка. Ай, стига, бе, ние нямаме кръчки. Дай едно дърво. Сподели ми резиденцията, не се прави на мен. Чакай, че не мога. Не ми дава, не мога да чупя. Сега ще чупа. Това е друго. Така. Мина нещо ще правим? Не знам. Само 10 минути може да се снима. Сподели ли ме? Ай, споделяй. Чакай, че не мога да си чупя това, табелката. И яко стана. Чупи ли? Не мога. Спира ми да ми чупи. После ще го правя. Айде да правим мина, ако искаш. Искаш ли? Нацни ей това. Нацни ей това. Това? Така. Това и това. Я виж, нямаш координати. Да. Шит. Така. Значи ще се направя сега. Дай ми още едно дърво, само едно. Ела. Чакай. Ай ще се направи една даймонд кирка. Имаме за всеки случай. Ти имаш ли от тебе торчо? Торчо е. Да. Яма виж. Подели ли? Не мога да чупя табелката. За какво? Еми, не знам, виж ма. Покажи на зрителите легендарния. Ето го. Легендарния. Прости. Без да иска. Гледай. Дай ми едни бутушки, една каска и... Ами това ми бяха броните. Я ми върни панталоните, бе. Сега ще банна. Ето. Ти не си админ, бе! Ма скоро, сега като направим този клип ще съм. Да, бе. Питай Цеко. Онара, хостера, бе. Питай го.
Че е ютубър, да. Ютубър. Гледай го сега. Пиши му, да, пиши му. Аз. Човек само на този кинг, дето му дадахме диаманти. Ще правим ли минута или? Ами както ти си искаш. Ай да правим. Не забравяй да кажеш кой снима, на кой канала. Да, бе, знам. Значи ние сме JG Асгард. Asgard на BG. И това е Дарко, аз съм Асасин. Аз ще снимам клиповете, а той ще ги качва. Тоест ти ще ги качваш. Да. Той и просто участва в моите клипове. То канал е общ. Да, канал е общ. Може и той да ги качва, да му ги качва. Значи след... И аз мога да снимам на игри. Да, значи след 3 минути, дами и господа, ще се прекъсва. И ще започнем втори епизод веднага. Да. И да почваме... Тук ли ще е минута? Да. 3 ли? Какво? 3 ли нагоре? Не, 2. Аз съм свикнал 3, ама. Това път с 2 ще го направя. И има коло да го взимам ли? Да. Вече съм на 28 лева. И аз и това, и Дарко си споделяме винаги работите. Да, ако можех да щупя табелката, веднага щях да му ги споделя. Да видите какви неща имам. Какво намери, бе? Сигурно в другия епизод може и да видите. Не се знае. Чакай, бе, мръдни се. Чакай. Аз нямам форчун на кирката. Гледай го. Чакай само да се качи. Къде съм, бе? На евента. О, добре. Ще седа. Аз тук ще седа и ти ли? Да. Сървър още е нов. Да. Ние влезнахме преди няколко дена. Един ден. Да, вчера влезнах. Ето, виждате на Freedom мозък. И почваме евент сигурно. Охо, те даже го почват. Взех една кирка. Диамантен, нали? Да. И аз имам много диаманти. Брони! Вих как ги взеха кучетата мръсни. И дами и господа, епизодът ще се казва евент. Да. 100%. Обувки. Охо. Аз наградих всичко е. Аз вече съм full diamond. И аз така. Да, аз си напомня. Върни се в кома и ги остави.